Добър ден! Днеска правим един нов запис в домашното студио, този път с глас вокал Кристина Петрова. Отделих около половин час днеска да направим една проба, за да видим как звучи записана на микрофон. Аранжиментът е направен в движение, тъй като вниманието на едно 4-годишно дете доста трудно се задържа. Общо взето ще чуете резултата. Аз лично съм много доволен от това, което се получи. Имайте предвид, че съм глух от един месец с едното ухо, така че може би чуваме различни неща. Мила моя мама, сладка и добричка, как да кажа мама, колко те обичам. Цели нощи зная, ти мътнен си вдяла, в тая топла стая песен си ми пяла. В тая топла стая песен си ми пяла.